Здравейте, аз съм доктора Руми и продължаваме маратона "Добре дошъл нов член на семейството у дома". Каква трябва да е температурата вкъщи? Според мен 22 градуса е оптимална температура за отглеждане на детето. Повече от 24 само по изключение и то по време на къпане. Оттам натам, ако държите по-висока температура, повярвайте ми, ще претоплите детето и то няма да се чувства комфортно. По-студено е по-добре. Колко облечено трябва да бъде бебето, казахме, разчитаме на майката да определи това като степен на обличане. Дали му е топло или студено на бебето, имаме навика да проверяваме, пипайки носа и ръцете. Обаче, обърнете внимание, те са студени при бебетата. Дали му е достатъчно топло, ще го пипнете на гушката и имайте в предвид тук на гушката, че ако претоплите вашето дете, обрива, който ще се появи, най-напред е по долната част на брадичката и горната част на гърдите, дребнички, червенички, леко грапави топчици, които не се сливат. Това са отворчетата на потните жлези и детето не е успяло да се изпоти добре. Аз съм доктора Руми и давам моите съвети за отглеждането на вашето дете. Дано да съм ви от полза. Ако решите да пътувате, моля ви, при условие, че имате климатик в колата, задължително пътувайте на климатик. Едно претоплено дете по пътя значи много проблеми, може да дигне температура, може да започне да повръща, не дай си Боже, може да ви направи гърч. Оставате в първата районна болница по пътя незабравимо с неприятни преживявания пътуване. Пътувайте на климатик, това е моя съвет. Колко да е топло, определяте отново вие, мили родители. Това е ваше задължение. Сега, една тема за разсъждение. Как трябва да са позиционирани крачетата на новороденото бебе? Това е приблизителната позиция на долните и горните крайници на едно новородено дете. В корема на майката детето е сгънато, пространството е малко. Следователно, то така се чувства добре. Мускулите, които разгъват крайниците, са по-слабо представени от тези, които сгъват. Следователно, когато детето стане 5 кг и повече, можете да започнете да правите масаж, като обърнете внимание на мускулите, които разгъват крайниците. Масажа го провеждаме от края към центъра, от края към центъра, като избягваме да масажираме областта над сърцето. Освен това, обръщам ви внимание, нека детето да стои с краченца в поза на жабче. С какво ще му помогне това? Ако приемеме, че това е тазобедрената става, това е ябълката, това е коста на крака. Ако отведеме крака направо, за да стане бебето с прави крака, както имаха навик преди години нашите баби да не постягат с повой, тази става ще стане плитка, широка и с тенденция да излезе. Тоест това е рисково за луксация, мили родители. Опънете детето с краченце настрани като жабче. По този начин главата на бедрената кост натиска и ставата става дълбока и здрава. Тоест тази позиция на крачетата е оптимална. Памперса не пречи, памперса им помага и повярвайте ми, детето ще е с толкова прави крака, колкото сте и вие. Няма да му са криви краката. Задължително ви съветвам, ако имате момиченце, да го заведете на ортопед. До 4-тия месец е хубаво да направите ехография на тазобедрените стави, за да видите нормално ли вкостяват, нормално ли се появяват ядрата на тазобедрените кости. Продължаваме нашия маратон "Добре дошло новородено бебе вкъщи". Можем ли да изваждаме детето на разходка? Ами разбира се, че можем. Дедо Господ ни е дал съвършено здраво, чудесно дете. Да му се радваме. Взимаме детето и отиваме навън. Сега, в момента е септември месец, времето е чудесно. Днес специално е 15 септември, честит първи учебен ден на всички. Времето е прекрасно. Изваждайте си детето. Между 10 и 4 можете да стоите колкото искате навън.
Ако сте с кърма, още по-лесно яденето си върви с вас. Опитайте се всеки ден с промената на температурата и постепенното понижение или повишение на температурите да изваждате детето навън, за да може неговия организъм да се адаптира, да привикне и да се закали. Ако вашето бебе 3 месеца не е излязло от стаята, в първия момент, в който го изведете навън, с гаранция ще има или хрема, или ще се разкашля и вие се завъртате в една много неприятна въртележка. Мили родители, всеки ден детето трябва да излиза навън. От друга страна, работа в молове и големи магазини с централна климатична инсталация нямате. Защото в по-студените месеци, къде да отидеме, времето лошо в мола, въздуха в мола не се обменя толкова редовно, както бихме искали. Не сме сигурни и колко редовно се почистват филтрите на климатиците. Много хора минават оттам. Вашето бебе няма работа там. Съветвам ви, ходете всеки ден навънка с понижението на температурите. При температура над минус 10 градуса, добре облечено, вашето дете няма проблем да отиде навънка. И още една тема, която за мен е много любима – домашните любимци. Повярвайте ми, вашите домашни любимци разбират, че това е бебе. И знаете ли по какво разбират? По пропорциите на детето. Дали сте забелязали, че всички кукли и всички плюшени играчки имат относително големи глави спрямо размера на тялото? Това е така, защото това е признак, че става въпрос за бебе. При бебетата, нашите бебета, главата се вмества в дължината на тялото от 3 до 4 пъти. При нас като възрастни главата се нанася в тялото 7 до 8 пъти. Подобна е пропорцията и при животните. Тоест, едно животно с по-голяма глава спрямо размерите на тялото, вероятно е бебе. И нашите домашни любимци разпознават, че това е бебе и са достатъчно мили и отговорни да го приемат в глутницата и да се грижат за него. Има проучвания, че деца, които растат с повече домашни животни около тях, са по-здрави, както физически, така и психически, по-малко рискови са за тревожни и други разстройства в развитието си. Доверете се на вашите любимци. И още един съвет от мен. Когато излизате навън или каните гости от дома, моля ви се, вашето дете не е кукла, не е котка и не е плюшена играчка. Няма нужда 100 човека да му висят на главата, да го пипат, да го гушкат и да го целуват. Който иска да гушне детето, нека да облече една риза, която сте приготвили за целта, изпрана и изгладена. Защото аз по моите дрехи имам моите си бактерии. Взимайки детето, го слагам с лице към мене и то по този начин обърсва моите бактерии, които са по моите дрехи. Съветвам ви много да внимавате кой идва в дома и вие сте човека или филтъра, който контролира достъпа до детето. Хора, които са болни, съмнявате се, че са болни или са били болни, по-добре да не идват при вашето дете. По-добре и за него, по-добре и за вас. По този повод още един съвет. Вашето дете, мили родители, е по половинка от майката и от бащата. Освен гените, които сме му предали, детето има нужда да вземе от вас и вашите бактерии от кожата и лигавиците. Съветвам ви поне един път на деня детето с облеченко по кожа да го оставяте да се допира до вашата кожа. По този начин ще вземе върху себе си вашите полезни бактерии, които ви защитават. Многото миене не винаги е полезно. По кожата и по лигавиците имаме бактерии, които защитават и се грижат за нашето тяло, за нашето здраве и за нашия имунитет. Позволете на детето да ги вземе от вас. Освен това, взимайки бактериите от вашата кожа и гушкайки се в кожа, в мозъка на вашето дете се отделя окситоцин. Това е хормона на щастието и то се чувства добре. Съветвам ви до 6 вечерта. Който си е играл с детето, си е играл. Съжалявам, но след това детето трябва постепенно да се успокои, да може да премине плавно към момента от бодрстване към спане. В противен случай може да се превъзбуди
и да се наложи цяла вечер да обикаляте блока. И още един съвет. Нощно време нека да има една мъничка дежурна лампа да свети, за да не се плаши вашето бебе, пък и за вас ще е по-лесно да се ориентирате какво става около вас. Не позволявайте на детето да спи на гръб. Случва се да се върне храна от стомашчето по хранопровода. Ако детето е в тази позиция на гръб, рисково е да се задави и да ни направи аспирационна пневмония. Слагате го настрани, подпрямо с накатано на ръце одеялце или възглавничка, или другия вариант е да го сложите по коремче. Тази полза има няколко предимства. Доносените новородени деца по този начин се научават по-лесно да си въртат главите. Освен това, ако се случи да повърнат, няма да се задавят и притискат коремчетата си към матрачето и те са на топло, това им спомага да имат по-малко колики. Едно от 5 деца няма колики, дай Боже да е вашето. Но това е един много добър начин за спане на вашето дете. По този начин тренираме гръбна мускулатура, предпазваме от повръщане и задавяне и сме спокойни, че детето няма да има много колики. Доверете ми се. Сега ще си говорим за кърмене на новороденото дете. Няма нищо по-хубаво от кърмата като храна за вашето бебе. Ако няма достатъчно кърма или има друг здравословен проблем, който пречи, разбира се, че ще храним детето с адаптирани млека и формули. Разработени са много добре, чудесни са и децата израстват здрави, щастливи и доволни. Повярвайте ми, и тези, които са на кърма, и тези, които са на адаптирано мляко, и тези, които са на соеви излеци, козе мляко или каквото друго се сетите да храните вашето дете, порастват. Като цяло децата порастват. Много важно е да отгледаме щастлив и доволен от себе си и от света около него индивид. Така че, мили родители, хранете си децата, важното е да растат. Сега, ако смятате да кърмите, имам една неприятна новина. В началото кърменето боли. Болят един път гърдите и след това боли и ниско долу корема, защото по време на кърмене се отделя окситоцин, който предизвиква контракция на матката, за да изтика задържаната в нея кръв и други остатъци след раждането. Така че в първите 15 дни болят и гърдите, и корема при всяко кърмене. Сега, за да стане по-лесен процесът на кърмене, мили майки, имайте предвид следните неща. Преди да родите детето, на вас в родилното едва ли да са ви давали много да ядете. Преди раждането със сигурност са ви направили клизма, след това имате едно доста продължително раждане, след това едва ли да сте имали възможност добре да се нахраните. Тоест, кърмата ще дойде след няколко дни. Преди кърмене ви съветвам да изпиете чаша вода, сок, айран или друга напитка, за да може кърмата да тече по-лесно. И отидете да си измиете гърлите с топла вода. Това спомага за по-лесното отделяне на кърмата. За да имате достатъчно кърма, трябва ви протеин. Защото какво е кърмата? Кърмата е тъканна течност от вас, плюс половинката от клетката, която тапицира, най-грубо казано, млечните каналчета. След 6 часа тази клетка трябва да се е изградила отново и тази тъканна течност трябва да я имате отново много храна. Майките, които искат да кърмат, да се опитат да влязат в една диета, която включва 6 филии хляб, домашно отрязани филии, добруджа или бял хляб, една пържола или едно двойно пилешко бутче, едно яйце, кило млеко и млечни еквиваленти и кило плодове и зеленчуци за деня. Това е един хранителен порцион, който ще ви осигури достатъчно кърма за вашето бебе и достатъчно градивни елементи за вашето тяло, което трябва да се възстанови след раждането. Не е задължително всеки ден да ядете яйце. Ако искате днес изяще 3 пържени яйца, утре и други ден може да не ядете. Но като направите една равносметка, това като храна трябва да сте го приели. Съветвам ви да ограничите шоколада,
колбасите и соковете от кутия, защото в тях има много субстанции, вещества, консерванти, които да разнат храносмилателния тракт и всъщност вашето дете ще има колики. В крайна сметка кожата и стомашно-чревният тракт са двете системи, които първи и в най-голяма степен се срещат с патогени и алергени от околната среда. Пощадете вашите деца, внимавайте какво се храните. След кърмене ви съветвам също така да измиете гърдите поне с вода, защото по тях остава слюнка. Слюнката има лизозим и други ензимни системи, които са склонни да разранат и без това чувствителната и опъната кожа на вашите зърна. За да не получите рагади, възпаления и допълнителни проблеми, след всяко кърмене измивайте поне само с вода гърдите. Как да се ориентирате дали на детето му стига кърмата? Първи и най-лесен начин. Ако ака един път на деня, значи му стига. Ако ака повече, със сигурност му стига. Друг ориентир е, след кърмене, ако от съответната гърда може да изцедите 10 на милилитра кърма, приемете, че имате достатъчно кърма. Ако имате повече кърма, ви съветвам каквото изцедите да го съберете за 24 часа във вратата на хладилника, след това да го надпишете и можете да го оставите в замразителя за по-нататъчно ползване. Кърмата е много полезна. Ако имате повече, запазете я за вашето дете. Аз съм доктора Руми и си говорим с вас за посрещането на новия член на семейството